Каких дещо. Ооо. Его е. Калканчето. Не знам, ама. Яко е. Не, аз и тя едната стръх ми падна още при фърването. Само на една аз съм. Кво ти трябва? Клещи имам, бе. Това е калканче, малко. А, и аз такава, виж, същото. Това знаеш какво е вкусно, бе. Калкан. Айде, сефтето. Да, виж какъв хубав цвят има. Аз предпочитам такива да фащам. Те са много вкусни тия. Явно да.